Slotje. Hallo. Hé. Hey. Hallo. Luile microfoon op zijn baden. Hallo. Hé. Hey. Neem maar eens. Hé. Hey. Hallo. Hallo. Hé. Hey. Wat vroeg je niet? Demoleren. Hallo. De hebben zijn baden microfoon. Hallo, hey! Hallo, bé! Hallo! Hallo, бе! Къде работи ми сега, моя бах? Пичката майчина му да е бах! Ти я имам, майката ти я имам! Пичката, ти я имам! Ти я имам! Дето са фашистички, да ти я имам! Ти я имам, майката! Майката тюрска, да ти я имам! Започвам песничката. Ууу, ке се вратиш ти за Крисмас, само ако ме ставите министър. Ууу. Що не работи? Ало, ей. Ми не работят ли? Ки ги судерам. Я така, само така. Това са кине. Жиците са от дерева. И вао да посебно. А сега ще ви покажем от и не и по-будало от мене. Так, мако. Да, това матичен заебавя. Как бе заебавя? Не работи. Не отключи компютър. Не. Писача средом бе. Ай, дай среди да работи как. Тя биде ли бак, я поправиш? Тя биде, сега тя поправиш. Ама угод да поправиш, да не. Ама защо така кажеш? Сега тя поправим. Леле. Сега тя поправим. Сега тя поправим. Най-убаво тя поправим. Сега цял компютър ки усумачкам. Цяла година сега ки усумачкам, цяла година ки учиш, нямаш я компютър да огледиш. Цял куки ще ки усудробам. За серум на него. Как сега се станавиш, бе? Ей, как се станавиш сега? Е, сега ки видиш ти. Изорти футболки ми опрекини.